Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как снима в 4K резолюция ето този модел iPhone SE. 2016 година модел. Специално с този, който снимам, е с 2 гигабайта DDR4 памет и 32 гигабайта NVMe SSD, да го нарека. Ето как изглежда самия телефон. Заснет със същия. Така, батерията е ниско тук, като заряд, но си мисля, че ще мога да ви покажа, че има настройка за 4K резолюция или 4K, както някои казват, за да не помислите, че има някаква лъжа и измама. Ето, отивате тук пред тази настройка и избирате 4K с 30 кадъра в секунда. Другото интересно в тази камера, че може да изберете и да снима с 240 кадъра в секунда, т.е. slow motion да пуснете при 720p, което въобще не е лошо. Хубавото е на този модел, че ето тук има вход за външен микрофон, какъвто в момента използвам. И ето използвам на боя този модел и съм го включил в режим на смартфон. Режим с камера е с този бутон с мен. Така, много компактен, много красив модел. Това е следващия модел, това е iPhone 6, не iPhone 6, това е SE двойката от 2020 година, има от 2021 с 5G. Модул, 5G модул аз не го одобрявам. Така, другото интересно на този модел, заснет със самия себе си е, надявам се да не му падне батерията вече на 2%, е, че той работи с най-новата операционна система. Не знам тук дали е апдейтната. Не, тук е 15, но той може да работи с най-новата, която е 15.4.1 към момента на заснемане на видеото. Виждате, може да се изтегли и да се инсталира. По същия начин този модел, който е по-нов, работи със същата операционна система. Тук пише, че може да бъде разпознат човека без маска от камерата, ако модел е по-нов от iPhone 12. Този не е по-нов от 12, така че спокойно няма да ви разпознават. Така няма толкова мощен изкуствен интелект, който да чете какво става във вашия телефон, да ви проверява снимките и така нататък, което е хубаво. Иначе самия процесор е доста мощен, двоядрен, мисля, че A9 беше на Apple. Много, много качествено нещо, много здраво ни пригрява и батерията кара много, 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 много дълго. Освен това, това за мен е един от най-красивите модели. Може би по-красив е единствено това е 4S. Всъщност това е чиста четворка, не е 4S. Или може би греша, може би S-ките още не ги изписваха. Сега правя това видео на изкуствена светлина. Ето лампи съм включил, тъй като навън днеска е доста облачно. И най-вероятно ще вали сняг. Така, нека да ви покажа какви детайли може да снима в 4K резолюция. Така, сменям фокуса тук, поставям го по-напред. Така, дребен текст на изкуствено осветление. Да, има и прозорец тук. Ето, може да си пуснете в YouTube високата резолюция и да видите тези буквички. Така, това за мен е най-ефтиният смартфон, който може да снима всъщност най-ефтиното устройство, което може да снима висококачествено 4K. И не само висококачествено 4K, но и Full HD. И то са 60 кадъра в секунда. И много, много, много други неща, включително и прекрасни снимки прави. Така. Тук ви показвам сега макро филмография. Това е нашия музей с стари лаптопи. Нека малко по-динамично да направя. Би трябвало да има шум в тъмните зони, например, там. Тук до прозореца светлината е перфектна, така че тук всички прашинки и детайли се хващат много добре. Може да видите модела, че е T61P. Каска, противогаз. Така, един прекрасен, прекрасен велосипед. Коня, всъщност е Кона, американска фирма, една от най-известните. Освен всичко останало, освен лаптопи, смартфони, предлагаме и такива невероятни велосипеди. Това наистина е нещо. Това е хамера на велосипедите,
огромни дискоизпирачки, огромни гуми, много здрава рамка, пружини, амортисьори, усилване, SLX, мисля, че трябва да е японска изработка на Shimano, огромен диск отзади, на 20 кг звяр, точно за оцеляване в тези времена. Там, виждате ли ги, кои ги тъмекваме, а това долу, освен че грудника е много як, това нещо е радиометър за измерване на радиация, като думнат нещо, едните или другите, да измерваме какво става. Тук малко по-тъмна зона, с други велосипеди. Така, тук би трябвало да видите на висока резолюция, че комплектовката е Diorec XT. Тук е по-ниския клас SLX. Нека да проверя зума как работи в момента. Добре работи зума. Така. Тук по-лека категория. Повече на велосипед, че с LX, но това е Stevens. Много яка марка, отново са шокове, шокове, мокови и всичко останало. Просто това са висок клас велосипеди. Караме си ги тук, включително в офиса понякога. Изчистваме в момента, но се въртим кръгчета, която навън вали. Така. Още снимам. Показвам. Малко по-динамично. Ето как изглежда на доста тъмно. Компютър, видеокарта. 1660i, мисля, че е тази. SSD-та, две памети и така нататък. Сега, тук влизам в зоната на луминецентното осветление и от тази машинка Миле ще си пусна едно кафе. Така, ето и кафетата. Ползвайте ли, тъй като истинска арабика. Да, цената е скъпа, но може да се настроите да бъде по-економична дозата. Така, докато ми пуска кафето, има и руско меню, докато ми пуска кафето, ще ви покажа на друга луминецентна лампа при по-добро осветление как се получават нещата. Ето как изглежда един компютър. Така, момент да отидем да изключа кафето, защото ще прелей. Така, водно охлаждане на този компютър, ето как изглежда. Идеално е за видеоблогове. Това смартфонче с тази 4K резолюция. Така, надписите се виждат, мисля, че е идеално. Ето как изглежда нашия мини склад тук за лаптопи. Лаптопи да искате. Лаптопи. Компютри, батерии, компютри, още лаптопи, още компютри, сървъри, компютри и така нататък. Още компютри. Захранвани, принтера. Нашите момчета тук обикновено ви приемат поръчките. Днес е неделя, почивен ден. Отново луминецентно осветление. Така, тук е другото ни малко складче. Но тук е тъмно и не знам дали може въобще нещо да се види. Интересно е да видите този модел, дали може въобще на тъмно да снима. Тук е абсолютна тъмница, абсолютна тъмница. Много трудно може да се види какво става. Но не. Лампата се включва отдалече и не ми се ходи. Просто исках да ви покажа как изглеждат нещата. Тук горе са нашите видеокарти. 1030, 1650, 3050 и всякакви други. Така. Светлата зона, кафенцето и така, надявам се, че ви дадох една представа как може. Така, кафето винаги е много красиво, така много хора обичат да си правят продуктова или кулинарна фотография и видео. Ето го кафето, компютър за 420, перфектен модел. Тук един хаос от кабели, при по-добро осветление, виждате как се заснема. Така, лъскави предмети на такава светлина, ето дъмбелчета,
когато отново затворят всичко, а това неминуемо ще дойде, защото идва Делта, Мега, Гига, Омикрона. И каквото още там ще измислят тези измамници. И тогава ще трябва да се тренираме където има. Ето е пудовката. Сега тази пудовка е интересна, че може тук да направя близък фокус и да направя заден фокус върху тези спрейове. И това багерче, което е там. Но това е, приятели, навън не е много добро времето за снимки. Ще направя и при идеално осветление, за да видите как снима и в други условия този модел. Чао! Пазете се от смартфони с 5G, от такива, които имат пулсации, а този няма пулсации. И това го установявам не с приказки и философия, като Киро, примерно, а с това устройство, което се нарича осцилоскоп. Към него се свързва сонда. В момент да видя дали тук някъде трябва да бъде сондата. Така, ето как изглежда сондата. И това е фотодатчика. Много често питате как се измерват тези неща. Включва се и измерва пулсациите. А тук, на този модел, няма нито пулсации. Има минимални електромагнитни облъчвания и други такива интересни неща, които много често ги пиша.